Да, казвам, че. Айде, Давай. обикаля Така, Пепи така. около конусите. Тук. Валери му помага. Качва се на червения стол, Давай. Валери го държи. Слиза. Слизай. Обикаля около А можеш конусите, ли с затворени качва очи? се на зеления. Пепи, затвори очи. Това е много опасно вече. Затвори, не гледай. Обикаля около За столовете. мен може. Окей. Не гледай. Това е за Така, и сега идва тук, на масата. Пада му се изречението. Едни жирафи си купиха чаршафи. В това изречение има две думи, които се римуват. Кои са те? Аз съм. Знаеш ли кое? Да. Няма да подсказваш. Вяра, че ти знаеш ли кои са думите? Да. Добре. Нека да го оставим да помисли. Едни жирафи си купиха чаршафи. Кои са двете думи, които се римуват? Има рима. Определено. Добре, браво. Кои каза, Пепи? Не, още сме тук. Още сме на това изречение. Да. Пепи, посочи кои две думи се римуват. Чаршафи и коя е другата дума? Не. Купиха чаршафи. Има ли рима? Да. Има ли рима? Има. Купиха чаршафи. Да. Кое се римува с чаршафи, Пепи? Едно животно, което с тебе видяхме на листа, живее в Африка, има много дълъг врат. Ръцете долу под масата. Кое е това животно? Жираф. Значи, чаршафи се римува с кое? Чаршафи и кое се римува? Чаршафи и кое? Животните с дългите вратове, как се казваха?